трябва да бутат. Да не там от една страна уния гумаги. Така кети. Разбере. А вие минахте покрай археолозите, нали? Да. Какво научихте ли нещо? Нищо интересно, само скелети. Така, точно. Само скелети. Скелети. Имаш от... Некропол 16-17 век. Некропол, знаем. Ние мислихме, че са повече на деца, ама не са на повече. Не, има и на деца, видяхме и на бебе. На всичко.